Здравейте на всички. Това всъщност е началото на, надявам се, едно доста продължително, така да го наречем, приключение, тъй като 3D принтинга не е нещо, което днеска е тук, утре няма да го има. Реално, според мен, това е бъдещето, защото да направиш нещо на компютър и 5 часа след това да го държиш в ръцете си е нещо невероятно. След няколко дена ресърч се спрях на Ender 3 V3 KE. Преди него гледах също така по-стария модел, който е Ender 3 V3 SE, където го дават като най-добрия бюджетен 3D принтер. Единственото, което не ми хареса, е, че няма филмен сенсор. Реално това беше едно от нещата, които исках задължително да има. И реално този модел идва и с Wi-Fi, което е огромно удобство. Разликата в цената по времето, което аз го купувах, беше мисля, че 70 лева, което ако правите такава инвестиция и се скъндите за 70 лева, не е окей според мен. Както вече казах, цялото сглобяване на принтера отне не е повече от 15-20 минути, при което всъщност имаше единствено, мисля, че бяха 6 или 7 болчета, които трябваше да се завият. Но разбира се, на мен ми отне много повече време, тъй като съм идиот и не прочетах инструкциите до край, само гледах картинките. Всичките инструменти, които някога може да ви потребват за ремонт на принтера, всъщност идват с принтера. Както видяхте, в пакета имаше стикери, имаше инструменти, имаше малко филамент. Не го премерих колко грам е филамента, но не е нещо особено. Аз си поръчах още 3 кг филамент заедно с принтера, всъщност това е малката кутия, която виждате в момента. Но направих огромна грешка, тъй като не видях всъщност цените в България как върват. Не знам дали споменах, принтера го поръчах от 3djake.com, което мисля, че е в Словения. И реално купих 2 кг PLA и 1 кг TPU на може би двойни цени, отколкото могат да се намерят тук в България. Не знам дали споменах, принтера реално ми излезе 560 лева с безплатна доставка, разбира се. Но нека забързаме малко. Тук всъщност ви показвам какви инструменти дойдоха с пакета. Ето го и принтера на вечното му място, разбира се, не мога да не включим и пила, най-важната част. Първи впечатление от тъчскрина, отвратителен, слава богу, почти не го ползвам, набързо прочитаме условията, съгласяваме се, разбира се. Така, след като го вързахме и към Wi-Fi, което няма да показвам, разбира се, пуснахме self-text. Но както виждате, забрал съм да сложа филамента, който след малко магически ще се появи. Всъщност изтичах в паника, набързо да го сложа. Също бях забравил да сложа един от бракетите на кабела за екструдера, всъщност който го държи да не мърда. Направи ми впечатление, че е обкънат по някакъв много странен начин, не мога да е така. Разбира се, четете инструкциите внимателно, не гледайте само картинките.
тук вече започва някакви self-тест. Както още виждате, не съм сложил в момента. Но след малко ще се появи, не се притеснявайте. Разбира се, трябва да оставя някое друго мазно петно. Така че нищо да не мога да залепне на билдплейта. Тук се възхищавам на спагетите, които прави. И всъщност това е същинския bed leveling. И сме готови за принт. Аз съм малко идиот и ми отне около 10 минути да намеря къде бях захвърлил флашката. Но намерих я накрая и разбира се първото нещо, което всички съветват да принтираш е бенчи. Моля да игнорирате косъма, който е на екрана. Имам куче, което те първо се сменя козината и е нещо отвратително. Така, след около още 10 минути направи още един тест и съответно bed leveling. И тук вече започва същинския принт. Единствено всеки път прави тази линия, която идея си нямам за какво служи, не я прави всеки път. Предполагаме за да изчисти филмента, който има в hot end, но така и не дочетах до там, за да знам. Така че ако някой от вас знае, моля да напише в коментарите. Много ми е интересно защо точно я прави, но... И тук вече започва същинския принт. Няма да ви досаждам да гледате цялото. Единствено ще кажа, че принта не стана за 16 минути както пише, а за 19. И ето ни вече за готовия принт. Честно казвам, доста добре се получи. Има едно-две места, където се забелязват някакви малки, дори не мога да кажа дефекти. При повечето принтери виждам, че правят почти едно и също. Но качеството е много добро. Единствено не разбирам защо пише 16 минути и изведнъж станаха 19. По-натам направих още един принт, пише 16 часа, те станаха 19. Разбирам, че е estimated time все пак. Всъщност ето и този принт, за който говоря, това е Bony Extra Long Bony Basilisk от Mimetric 3D. Мога да намерите файловете в printables.com и за него пише 16 часа и малко, а всъщност станаха почти 19. Но го принтирах, разбира се, на максимална максимум quality. Но това ще е от мен за днес. Това видео, честно казвам, няма много информация за принтера. Може би, когато натрупам малко повече опит с него, ще направя още едно. И надявам се да не намеря някакви недостатъци. И все пак, ако имате някакви препоръки, някакви насоки, тъй като съм изцяло нов в това, оставете ги долу в коментарите. Като аз имам само един изключително голям въпрос: откъде си взимате филамент? Но това ще е от мен.
Благодаря за гледането и до нови срещи!